Здравейте на всички, аз съм Алекс Русева. Сигурно вече ме познавате от първия ми клип с заглавие първо клипче. Един момент само да затворя вратата. Така. Благодаря, че ме изчакахте. Така. Както обещах, ще покажа подаръците си, които получих вчера за Коледа. Така. Първо ще започна с едни статуетки, фигурки на Дядо Коледа и снежен човек. Не знам по най-внимателния начин да ги извадим. Всеки момент могат да се счупат. Така. Започнем с най-малката фигурка. Много благодаря за нея, много ми харесва. Като джудже е седнал Дядо Коледа, но е доста сладичък. Ако ви харесва, дигнете палче нагоре, ако обичате. Ако ви харесва наистина. Така. За снежното човече същото се отнася за палчето нагоре. Но моля го харесвайте само по един път, защото няма така да ми харесате клипчето. Ако наистина ви е харесало, да, аз не ви пришпорвам. Това е снежно човече. И последният Дядо Коледа, който според мен е най-големият сладур, който носи подаръче на дядо, на Снежанка или на някое детенце. Така, дано са ви харесали първите ми фигурки. Сега, момент да ги пребера. Само да не се счупат, защото ще се самоубия. Да. Втория подарък е от сестра ми, тези брокатчета. Не е много голям подарък, но аз го оценявам и наистина много и благодаря. За 6 цвята, малки брокатчета, лилаво, зелено, синьо, червено, сребристо и златно. Много ми харесват. Още както виждате, още не съм ги отворила, в пакета са. Следващия подарък е ето това сладичко еленче на Кока-Кола. Получих го. Спечелих го от капачките. Мама на работата имаше 8 точки. Взехме от нас една капачка на Кока-Кола. 2 ни станаха 10 и вече имам този сладур. Много е мекичък, материала е много мека, прекрасен е. Ми харесва. Така, четвъртия подарък е стана. Да. Четвърти подарък е ето тази книга. Най-прочутите места в България. Не знам дали го виждате както трябва, тъй като трябва ето така да застанете. Да много виждате. Ако имате изпит по история за географските, не за географските, за природните забележителности или за другите, както бях там, може да си я купите и да я прочетете и ще имате шестица на тест. Гарантирано ми. Така. Предпоследният подарък, който получих е ето тази прекрасна туника, блуза. Много ми харесва, топли. Прекрасна е според мен. И погледнете, шапката на момичето представя знамето на Франция. Доста ми харесва наистина. Топли, ако не го бях казала. Последният подарък според мен най-хубави е ето този аквамарин кристал сърце. Много ми харесва. Носи късмет през моята рождена дата. И много благодаря за него. Отива ми с ето тази блуза. Доста красив. Ако не мислите. Ако питате откъде, от центъра има на Пловдив, има един индийски магазин Лурахли, как беше там, забравих, но там ги има. Много са красиви наистина. И това беше от мен. Другия път правя 2 пъти седмично клип, в понеделник и петък.
един. Знам, че днес е събота, но вчера беше петък. Направих вчера, но и днес трябваше да направя един, защото така не можах вчера да направя. Не можах в понеделник, затова днес го правя. Надявам се да сте ме разбрали. Само да кажа, че този клип не е направен да се изфукам пред вас или нещо подобно, но ако не ви харесва, просто не гледайте клипа. За мен е важно, че аз искам да споделя моята радост с всички вас и благодаря ви за гледането. Другия път мога да ви науча как се прави една гривничка. Нужно ви е манисто. Сега ще ви нарисувам едно, защото нямам при мен в момента. Да кажем една звездичка. Айде, не съм много добра в рисуването, но ето. И ето така звездичка и ето тук има, нали тук има едни кръгчета, за тях трябва да се захване конец. Значи, нужно ви е такова манисто и не е нужно да е звездичка, аз имам пеперутка в момента. Ако я намеря, ще ви я покажа, но в момента не е при мен. Нужно ви е такова манисто, малко конец и един ластик. Такъв ластик, но не от уния мъничките за гривничките, от нея големите деца се захващат. И една ножичка си пригответе, каквато имате. Важното е да реже ластиците. И това беше от мен. Ще се видим в понеделник. Надявам се да ви е харесал клипа. Пак повтарям, не е направен да се изфукам. Просто да покажа радостта си към вас. Мислете каквото искате за мен. За мен важното е, че ми харесва да правя тези клипове, да показвам какво мога и какво не мога. И най-вече благодаря ви за гледането, ако го гледате. Надявам се да ви е харесало и довиждане!